Здравейте, приятели! Добре дошли в канала ми! В този епизод ще влезем в първия мавзолей и ще отблъскваме призраци. Също така ще научим как се лети със самолет. Да започваме! Тук трябва да отблъскваме розовите призраци да не достигнат до делвата. Както каза рибата от предишния епизод, трябва да използваме защитен удар върху тях, за да ги премахнем. След известно време ще се появят малки призраци с шапки, които ще са много бързи и трябва да действаме бързо при тях. Боже, не знам как да ви благодаря, момчета, за това, че ме спасихте. Къде са ми маниерите? Дори не се представих. Известна съм като легендарната чашка. Приятно ми е да се запознаем. Търсех за магия и бях пленена от тези призраци. Като говорих за магия, моля, приемете този подарък. Би трябвало да ви помогне. Има и други мавзолеи на остров Инкуел. Чудя се! Отключихте нова суперсила. За малко да забравя. Не трябва да забравяте, че магическите суперсили трябва да бъдат екипирани в менюто преди да се използват. Легендарната чашка ме помоли да ти предам съобщение. Тя се нуждае от вашата помощ. На далечен остров. Мистериозно откритие. Лодката чака. Нека да тръгваме. Още не. Ако тръгнем сега, ще се озовем в играта на Дълъсато, която е вкусното последно пътуване. Мисля и до нея да стигна, но чак след като мина цялата оригинална Cuphead игра. Сега, нека отидем да научим как се лети със самолет. Какво е това? Вие двамата искате да летите със самолет, като мен ли? Ха! Вие няма да седнете в никой от тях, докато не изучите тези чертежи.
Тук контролите са почти същите, само не можете да скачате и можете да се смалявате с шифта вместо да дашвате. Също така е важно да помните, че супер метъра ви се пълни с карти, когато използвате защитния удар на розовите обекти. Трябва да задържите шифта, ако искате да останете смалени. Ако супер метъра ви е пълен с карти, можете да използвате голяма супер сила наведнъж, когато използвате специалната атака. Предполагам, че вие чашки сте готови за синия див самолет. Помнете, тези птички, с които летите, имат собствени трикове. Интересните ви бойни умения на земята няма да са приложими във въздуха. Въпреки че все още можете да използвате защитния удар както преди. Не забравяйте да се смалявате, когато имате нужда. Но помнете, когато сте малки и вашият обсек е малък. Разбрахте ли? Е, късмет! Това е всичко за този епизод, приятели. В следващия епизод ще се бием във въздуха с бос на име Хилдеберг, която е една от длъжниците на дявола. Не го пропускайте! Ако харесвате клиповете ми, не забравяйте да се абонирате за канала ми. Също така пишете в коментарите, ако имате желания за други серии или игри. До следващия епизод!